Здравейте, драги зрители! Аз съм Дейвид Евтимов от L&H Global Advisory. Нашата компания се занимава с набиране на капитал, а именно съветване на български бизнеси как могат да придобият ключови международни инвеститори за подпомагане на тяхното развитие. Друга наша дейност е изграждане на инвестиционни портфейли, които съдържат различни асортименти от алтернативни активи. За какво ще си поговорим днес? Именно днес ще говорим за peer-to-peer lending или на български казано peer-to-peer кредитиране. Ще преминем през неговите основи, неговата история, каква всъщност е доходността от това, а днес моят колега Кристиан Пунчев ще ни представи различните платформи, чрез които може да инвестираме в peer-to-peer lending. Именно Claire, Yuvo, Afranga, Vir и най-накрая Find2be, както и някои международни алтернативи. Нека започнем с основите, Крис. Какво всъщност са peer-to-peer инвестициите? P2P инвестициите са директно инвестиране на инвеститора в хора, които търсят кредит. Това е практически да вземеш ролята на банката. Банката отдава кредити както на компании, така и на частни лица, като дава потребителски, ипотечни, бързи кредити и корпоративни кредити, разбира се. Като P2P, точно така, както казах, директно кредитирате всички тези сегменти. Идеята е, че можем да избегнем посредници като банките и да получим по-висока доходност от нашите инвестиции. В този случай ние работим само с банки или, например, може да участват небанкови финансови институции и също, защото ти поясни някои видове кредити, нека все пак ги обясним и тях и както споменах за небанковите финансови институции. P2P основно работи с небанкови финансови институции. Ти каза за различните кредити. Първия вид кредит, както казах, е корпоративното кредитиране. То представлява даване на кредит на компании, които искат бърза ликвидност, така познатия bridge loan. При него се дава пари на компанията, докато тя има примерно 2-3 месеца до следващия кредит от банката, даваш и тая бърза ликвидност и съответно тя ти дава една по-висока доходност, точно защото си дал този лукс от пари на време. Това звучи доста интересно помежду другото, както спомена за bridge loan и така нататък. Какви са всъщност параметрите за P2P инвестициите? Кое е по-интересното при тях? Нека преминем и към тази точка. Така, P2P инвестициите имат няколко привилегии, които ги няма нормален кредит. Първо, за да бъдете кредитна институция, ви трябват грамадни капитали, милиони, милиарди. Докато в P2P инвестициите може да почнете от вноска с най-малко 10 евро. Друга привилегия, както казах, е, че получаваш една по-висока доходност от тази на банковия депозит. Банковия депозит варира между 0 и 1% най-много. Като вземеш предвид, че инфлацията в България е 5-6, вече гони 7%, вие всяка година губите тези 7%, за 3 години сте сгубили 20%. P2P дава точно тази възможност да получите една по-добра доходност между 8 и 15%, в зависимост от различната компания, с която работите, и така да гарантирате, че вашите пари ще работят за вас. Защо точно обаче кризата от 2008 година дава старт на P2P инвестиции, при положение, че тук говорим за кредити? Много хора ще си кажат каква всъщност е логиката 2008 година, която е една от най-големите световни кризи в нашия свят, да я свържеме с P2P инвестиции. Това пък точно да даде огромен старт. 2008, както казахте, е така наречената финансова криза и тя води до фалити на редица американски и европейски банки. Първата е най-голяма инвестиционна банка, която води до самата криза, е Lehman Brothers. Тя фалира 2008 и това съответно води до трусове в целия финансов сектор. Точно тези проблеми в банкирането и в кредитирането водят до впоследствие, като се появява и Базел 3. Това е един от най-големите ключови проекти в европейската финансова система. Базел 3 е проект на Европейския съюз, който кара банките да държат по-големи резерви, така наречената капиталова адекватност.
Това на практически означава да имат повече кеш пари, но това като цяло ги възпира да дават кредити на хора и на компании, които имат по-нисък кредитен рейтинг. Те остават забравени от икономиката практически, от банковия сектор и тук идват P2P инвестициите, които дават тази нужна ликвидност на тази част от икономиката. Другото нещо е, че идва ерата на отрицателните лихви, което е нечувано в човешката история. Лихвите като цяло на държавите падат до ниските 1-2% и равно банките даже отрицателни достигат и съответно от депозита като цяло има 0% доходност. Съответно P2P с по-високата си доходност от 6 до 15% ви дава възможност точно тогава да получите тая искана доходност, която търси един инвеститор. А какво може да споменем за тъй наречените prime клиенти и това като цяло кризата от 2008 според теб, освен на P2P, дава и старт, ако може да кажем, на биткоин като нещо по-нетрадиционно, или без да навлизам в много детали за биткоин, като цяло това е старт на по-нетрадиционни начини за финансиране или като цяло за нови видове финансови институции, как го наречем? Да, биткоин беше точно едно отражение на провала на финансовата система, която доказа, че дори най-големите финансови институции като банките могат да фалират. Биткоин беше средство хората да разменят пари, без да достигат до тези посредници. P2P инвестициите са горе-долу същото. Небанковите финансови институции точно избягват нормалните методи за кредитиране и дават точно пари на хората, които искат. И като цяло банките в днешно време печелят основно от такси, не от лихви и съответно затова могат да държат лихвите ниско, обаче не гледат като цяло да не кредитират сектори с по-нисък кредитен рейтинг. Това звучи доста интересно, което спомена нататък, но ти започна за нещо да говориш свързано с процента на доходност за P2P инвестициите, който наистина е доста по-висок в сравнение с някои други финансови инструменти. Откъде идва тази доходност, защото при тях са между 12 до 15%. Има и по-ниски, но да кажем средната доходност е между до 12-15%. Откъде идва този сравнително по-висок процент? Като цяло P2P инвестициите имат по-висока доходност, но това не е безплатен обяд. Няма такова нещо в инвестициите. Като цяло, всяка по-висока доходност идва от взет по-висок риск. Това е казано от самия Нобелов лауреат Юджин Фама, който печели Нобеловата си награда 2013 по икономика. Той създава така наречения трифакторен модел, който има три неща. Първото е бета. Бета е основният начин как да се измерва риск. Това е практически колко волатилен е един актив. Колкото е по-волатилен активът, спрямо от другите активи, примерно ако акция е по-волатилна от други акции, очаквате да получите по-висока доходност, но има лимитации на така наречения този KPM модел, Capital Asset Pricing модела, който следи само и единствено бетата. Другите два фактора, които Юджин Фама открива и затова получава Нобеловата си награда, са факторът за големина и фактора за стойност. Фактора за големина представлява идеята, че компаниите по-малките компании имат по-висока доходност от най-големите такива. Да кажем, примерно за акции. Най-малките компании на американската борса е доказано дългосрочно, че имат по-висока възвръщаемост, точно защото инвеститорите избягват да ги купуват. Те са по-малко ликвидни, имат по-ниски кредитни рейтинги и като цяло е по-трудно да се инвестира в тях и съответно инвеститорите затова ги избягват. Ако има причина защо инвеститорите ги избягват, това ще ви дава възможност да получавате повече доходност, ако таргетирате точно тях. Другото нещо е компаниите за стойност. Това са компании, които имат много активи за цената, която я купувате. Защо се случва да има такива компании? Това са компании, които пазара принципно не харесва. Дали са защото са циклични или защото са в някаква криза. Инвеститорите искат да избягват да ги купуват. Ще дам пример един за цикличен сектор. Примерно банковия сектор е цикличен сектор. Във време на растеж на икономиката
има по-високо кредитиране, всички са готови да си държат парите в банката, тогава банките правят рекордни печалби и съответно могат да връщат много пари на инвеститорите. Но във време на криза, като примерно 2008, както казахме, банките като цяло, хората си изтеглят парите, компаниите, на които дават заеми, те, разбира се, имат проблеми и съответно банките са едни от най-удрените компании по време на криза. Съответно акциите им умират тогава. Така че инвеститори, които избягват тази цикличност при банковия сектор, дават възможност на хората, които си държат парите дългосрочно в компании, които са value компании или са такива със стойност, им дават възможност да получат по-висока доходност. Крис, а каква всъщност е връзката на акции на малки стойностни компании и P2P кредитирането? Като цяло P2P кредитирането таргетира точно такива компании, които са по-малки и имат повече активи, така наречените стойностни компании. Затова P2P дългосрочно винаги е имало по-висока възвръщаемост и като цяло Йейлския университет, примерно, таргетира точно такива компании. Това са, както казах, и рискови премии. Други рискови премии, които се виждат в P2P инвестициите, са кредитния риск, премията за кредитен риск. Това представлява идеята, че все пак плащаме за възможността самия кредит да не се изплаща. Примерно, ако кредитът е 12% и има 2% да не се изплати, шанс, равната ваша доходност е 10%. Друга премия, която съществува в пазара, е ликвидната премия. Това е концепцията, че ако си вкарате парите в някой актив, който не може да си го извадите примерно за 1-2 години, очаквате, че ще получавате по-висока премия или по-висока доходност. Тоест тук идва плюсът на P2P, нали така? Точно така, да. Сега, Крис, нека разкажем малко за българските P2P платформи, да минем една по една през тях, да видим плюсовете, минусите, като цяло да ги преразпределим. Добре, нека започнем с една от най-старите P2P платформи в България, така наречената компания Claire. Тя е оригинатор на кредитите, т.е. тя дава кредитите и в същото време тя има платформа, която може да закупите тези кредити директно от тях. Идеята е, че те са едни от по-консервативните компании, защото таргетират основно хора и компании с най-висок кредитен рейтинг, така наречения Prime рейтинг. И те следят съответно дали човекът има висок доход, дали има добра кредитна история. Но съответно, като таргетираш такава публика, очакваш една по-ниска доходност от 5 до 7%. Друго хубаво нещо на Claire, примерно, е, че имат добре развит вторичен пазар, имат и анализи на кредитите. Ако, примерно, имаш отсрочка на кредита, те ти дават един анализ каква е възможността самия кредит да не си изплати главницата и колко процента е шанса колко процента като цяло пада самия кредит. Claire, имат ли автоинвестиране? Да, Claire имат опцията за автоинвестиране, което и дава възможност, когато дойде матуритета на самата P2P инвестиция, да може да се реинвестират тези пари обратно, както и с самите лихви. И така получавате една по-висока доходност. Но Claire имат един голям проблем, който не съществува за други P2P компании. Това е възможността за buyback. Има за buyback функция, за така нареченото обратно изкупуване. Това най-просто да кажем е, че като си дадете парите за примерно 2 месеца и човека не си изплаща кредита, вие получавате възможност да ви си изкупи обратно кредита и да си върнете главницата. Това нещо не съществува при Claire, но съществува при други компании. Крис, ти спомена, че Claire нямат buyback функция, а кои всъщност имат? Няколко компании в България имат възможността за обратно изкупуване или така наречения buyback. Те са Yuvo, Find2B и Vir. Yuvo е компания базирана в Естония, но има собствен клон в България. Тя, както казах, има възможността за обратно изкупуване и има други позитиви, които
са по-добри от Claire. Има средна доходност между 8 до 8,5%, което и дава тази по-висока доходност, която инвеститорите могат да търсят. Другото хубаво при тях е, че има опция за автоинвестиране, както казах, но негативи, които може да видим при Юво са, че таргетират повече бързи кредити, което разбира се създава по-висок риск за неизплащане. Друго нещо е, че те имат риск, който принципно го имат и всяка P2P инвестиция. Ако оригинаторът фалира, реално вашата buyback функция няма да може да се върне. Така че все пак зависите, че компанията оригинатор на кредитите ще си изплаща, ще бъде ликвидна като цяло. Разбирам. В този случай нека преминем и към VIR. VIR също е една от интересните P2P компании заради своята доходност от 8 до 15%. Това е една от най-високите доходности като цяло в индустрията и компанията е интересно за нея, че е една от по-старите. Друго хубаво нещо за VIR е, че имат възможност за бърз изход от всяка инвестиция. Ако, примерно, както казахме, има това обратно изкупуване, вие в много кратки темпове си получавате парите обратно и като цяло е развит вторичния пазар на заеми. Проблем при VIR е, че имат доста необслужени кредити и като цяло при тях няма опция за автоинвестиране и парите ви съответно, ако лихвите стоят и не се реинвестират, очаквате на по-ниска доходност от компаниите, които имат тази опция. В този случай, Крис, искам да поясня нещо на нашите зрители, тъй като говорим постоянно за лихвени проценти и така нататък. Тук говорим за годишни лихвени проценти, тъй като много хора, може би кредити ще ги вържат с месечни. Какво имаме предвид? Ако говорим за 12-15% на година, логиката е, че вие получавате някакъв процент месечна лихва, която тя след като се реинвестира, по математиката при сложната лихва, ще получите тези между 12-15%, разбира се, зависи от платформата, зависи от кредит. Просто това искам да го поясня за нашите зрители, да няма някакви объркване, че говорим за 15% на месец. Благодаря. Преди да преминем към Find2Be, нека поговорим и за Франга, тъй като те са така интересен модел. Франга е непряк конкурент на всички P2P компании. Защо го казвам? Те реално са краудфандинг компания, имат лиценз от Европейската Централна банка и са следени съответно от КФН. Имат лиценза за краудфандинг платформа. Обясни, моля те, какво е краудфандинг, тъй като ще бъде доста важно. Краудфандинг е възможността много хора с малко пари да се съберат на едно място и да купят определен актив. В случая Афранга таргетира облигации на български компании и ако имате интерес от купуване на облигации на частни български компании, Афранга ви дава тази възможност да я купите с помощта на стотици други инвеститори. Набързо да вмъкнем какво също са облигациите, разбира се, някой може да не знае какво са. Облигациите са един дългов актив, в който си вкарвате парите с идеята да получавате лихви на месечна или годишна база. Като свърши матуритетът на определената облигация, примерно 2-3 години, вие си получавате главницата обратно. Чрез Афранга може да получите точно този достъп към корпоративните облигации, които имат различна доходност от 8 до 10, дори до 16%. Другите позитиви при Афранга са опцията, както казахме, за обратно изкупуване и това, че се следят съответно компаниите дали са печеливши от самия КФН, дали има стандарти като цяло на оценка на компаниите и съответно Афранга като лицензиран краудфандинг платформа трябва да проверява собствените си компании. Проблемите в Афранга е, че имат, както всички други P2P платформи, имат един оригинатор и съответно при фалит на оригинатора вие не си получавате доходността и главницата също. Другия проблем при Афранга е, че те имат 2-3 заема през всяко време, т.е. вие концентрирате риска в 2-3 позиции
това принципно не е така при другите P2P платформи, които имат опция за диверсификация на риска, като си купите примерно между 100 дори до 200 различни кредита наведнъж. Тоест не зависите от дали една компания или човек ще може да си плати кредитите или не. В този случай, Крис, нека обясним на нашите зрители защо всъщност сме избрали да работим с Find2B, да е наш стратегически партньор. Да, ние работим с Find2B точно защото имат една от най-високите доходности от до 15%. Ако вземем примерно тази средна доходност от 13%, което е, ако вземете примерно по-ниски кредити с по-ниски лихви в Find2B и по-високи, усредняваме ги до 13%. Ако инвестирате примерно 10 000 с 13%, ще получите за 10 години около 110 000, но ако вземете примерно някоя друга P2P платформа, която има доходност от 9%, може да очаквате единствено 80 000, което е голяма разлика от 30 000. Другия позитив на Find2B е, че има развито автоинвестиране. Може да си вкарате парите и те реинвестира както лихвите, така и главницата. Съответно не трябва всеки ден да си проверявате дали ви е дошла някаква доходност. И като цяло е по-спокойно за клиентите на Find2B. Find2B също има различни видове заеми, които някои от другите P2P инвестиции нямат. Те са анюитет и булет. Булет имат всички P2P инвестиции, но анюитет го нямат. И това дава възможността. Първо, какво е анюитет? Анюитет е възможността да се изплаща и главницата и лихвата едновременно, като така можете по-бързо да си получите парите. Това е един метод за по-висока ликвидност и ако реинвестирате главницата, която се получавате всеки месец, вие може да достигнете и по-висока от тези 15% лихва. Find2B имат, както казахме, опцията за buyback, възможността да си получите парите обратно, ако не си плати кредита човека. И другото нещо е, че Find2B е една от най-добрите за диверсификация. Защо го казвам? Защото Find2B има над 100 кредита. Тоест, ако си разпределите риска в много различни кредити, не страдате от проблема един човек да не си плати кредита и съответно да не си получите главницата обратно. А какъв е минуса при Find2B? Проблема при Find2B, както при всички останали P2P платформи, е, че оригинатора е същия, който управлява, нали, платформата. Съответно, ако оригинатора не може да си изплаща собствените кредити, т.е. финансовата банкова институция не може да си изплаща кредитите, има възможност този байбак да не си го получите обратно. Както казах, това е проблем за абсолютно всяка P2P инвестиция, но един позитив при тях е, че ако Cashbox, който е оригинатора на всичките кредити на Find2B, не си изплаща кредитите, вие участвате в ликвидацията, т.е. все пак може да си върнете някаква част от парите. Ако мога да завърша с няколко думи за нашите зрители. Крис, надявам се днес да сме ви дали много полезна информация, която може да използвате, да сравните различните P2P платформи. Ние, разбира се, от LNH Global Advisory силно препоръчваме Find2B, тъй като имаме доказани резултати, доволни клиенти и се надяваме да имаме още повече доволни клиенти. Ако мога да кажа още нещо важно, свързано с нас, е да се абонирате за нашия канал, да харесате това видео, пуснете някой коментар, споделете го на приятел и ви очаквам в следващия клип. Благодаря ви!